Kjeri sentrerer den, er Kjeri 2-2, Lisson beleži, ne fire Raul Bentosa. Без значение за привържениците на ЦСКА. ЦСКА възстановява равенството в 88-та минута до 2-2 в самия край на двубоя. Прекрасно бе центрирането на Греъм Кери. Резервите на ЦСКА обърнаха мача. Две асистенции за Греъм Кери. Тази бе наистина предназначена. Още една възможност за армейците. 2-0. Раул Бентоса получи шанс. И този път го грабна с две ръце. 19-ти. Ще е много чудесно центриране на Греъм Кери. И още една асистенция за него. Thank you.